Романа, несбъдната мечта. Бай, диджей, Басо. Хей хора, здравейте! Аз съм диджей Басо. Сега ще ви разкажа една много интересна любовна история, която се случи през 2010 година. Случката се случва в град Лозница. Часа е 10:20 сутрин рано. Приятелите ми дойдоха на гости. Хайде да ходим на кафе, ми казаха. И така, излезнахме, стигнахме до центъра, седнахме в едно кафе. Ое-е! И по едно време сервитьорката идва. Пита ни какво ще пием, но аз в този момент гледам към путките, които минават покрай кафето и се ебавам. И сервитьорката пита още един път какво ще пия. И аз се обръщам към нея и мале, като я видях, мале, направо блокирах. Толкова сладка и красива беше, че чак от пръв поглед се влюбих в нея. Ое, влюбих! Тя ме пита още един път какво ще пия и се ядоса. Май не чувате, господине, ми каза. И аз не. Чувам, но сте толкова сладка, много сладка, че ме омагьосахте за секунди. Ое-е! И тя, мерси, каза, не се засрами. И аз си казах, дай ми една много студена кока-кола с много лед вътре. И ако имаш едно капче против антилюбов. Но това не е. Ое-е! И тя засмя. През цялото време я наблюдавах. Много сладка, че чак ме омагьосваше. Но тя не ми обръщаше много внимание. Така времето мина. Пихме, станахме. Прибрах се вкъщи. Но какво да ви кажа? В акъла ми тя остана. Прекрасно момче беше. Ое-е! Вечер стана 9:30. Не можах да седя. Запалих колата и гаскам кафето. Реших да я предложа приятелство. Но като стигна в кафето, там беше си тръгнала. Пак ти късмета, човек! Попитах колежките й на къде и с кост тръгнала. И те ми казаха, ако побързам малко, мога да я заваря долу на спирката. Запалих колата, газ бързо и какво да видя. Тя отсреща седи. Направо настръхнах. Спрях до нея. Здравей, казах. Седи ли се за мене? И тя май да. Не беше ли днеска в кафето? Да, точно. Може ли да се запознаем, ако е възможно? И тя, не. И тогава казвам, получих сърдечен удар на десния ми тъшак. И така, защо я попитах? И тя ми каза, че си има приятел. Много сериозно е била тяхната работа. Оф. И аз тогава й казах, еби си майката, аре чао! И газ с 223 към Испания. И така, нищо не стана. Ое-е, Романа, несбъдната мечта. Бай, диджей Басо, 2012 година. Много специално също така за всички несбъднати мечти. Хайде, дано да не се получава така. Чао, чао!